Ladies and gentlemen, дами и господа, имам удоволствието и честа да ви представя момчета с сини очи и 1,90 м. Фантазията на всяка жена. Именно уникалния, сексапилния, един от най-големите фантазиори Майкъл Харт в пространствата. Момчето, което създава филма и го притежава. Момчето, което е от всяка мацка, никой не може да му се опре допре. А именно галещия диджей Бекса. Ето така с него започва турския сериал и завършва Майкъл. Как се казваш? Винаги знае името на най-красивия мъж наоколо. Диджей Бекса. 50 сини очи. Мирис на мускус. Гледаш ме, сякаш си представиш как се губя в ръцете ти. И сякаш го върти на пилона мощна. А твоят тежък парфюм? Ах, моля ми действа. Имат нещо на ум. Да. Не прави така, да ми сега, отиди си сега. Именно. Всеки сантиметър в теб е секси. 1,90 м. Жесток си. Ще отнеме време да издиша върху тебе. Сусни автографа. А именно и Вайла. 1,90 м. Жесток е Майкъл. Само тази нощ с теб не стига. Всичко в мен желае Майкъл да ти окупае. Всеки сантиметър в теб Е много секси, еротичен диджей. Ах, мале Бекса. И както се казва да ти ям дропчета. Знам колко добре ще изглеждат дрехите ми, пъснати по пода на твоята спалня. Да. Знаеш го и ти, няма съмнение. А ти не спираш да плъзгаш по мен своя син обектив с еротичен мотив. Как да имам против? Ти си адски красив. Но не ми е стила да признаеш всичко това. Всеки сантиметър в теб е секси. 1,90 м. Жесток си. Ще отнеме време да издиша върху тебе. Пусни името си. 1,90 м. Интрига. Само тази нощ с теб. Филма да продължава, Майкъл. Ме желае да те опознае. Всеки сантиметър в теб Е, Майкъл секси. Диджей Бекса. Ах, мале, той е един от добрите. Жестоките първете да са филмите. С него филма е на градус. С него всяка мечта става реална. А той е Майкъл, уникалния бездубликат диджей Бекса. е секси. 1,90 м. Жесток си. Ще отнеме време да издиша върху тебе. И Вайла. Си. Ах, мале. 1,90 м. Интрига. Само тази нощ с теб не стига. Това мале филма да продължава. Да те опознае всеки сантиметър в теб. Така е.